Айде, свободни сте! Отваряй вратичката. Штрак. Здравейте, аз съм Шарохи, експерия монстра и добре дошли в днешният епизод на Лошите момчета в Даскало. Монстър е, след като последния път вкарахме акула в басейна, искам да предположиш какво ще правим днес. Усни нюк в училището. Нищо не разбрах. Усни ядрена ракета в училището. Ааа, то се чудни ли бе в училището? Нюк казах. Да. Разбира се, как ако желаете още на тази игра, хора, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. О, има онлайн игра вече? Сериозно? Тук що го видях. Буквално като цъкнах. Това цялото даскало ще тероризира учителите. Нали? Трябва да освободим кокошките от къщата. Защо това какво общо има с даскалото? Не мога да разбера. Не знам, да трябва да накараш учителите да ловят кокошки. Знаеш какво? Ще си взема едно момиче с мен. А има ли горелки в играта? Е, нали миналия път ползвахме горелка? Забравил съм, пич! Така. Ето това... Не, ето това момиче. Идва с мен. И опа, даскал. Дадили си гърчка така. Да. И ще я вкараме в кокошарника. Ти даже помниш къде е този кокошарник? Някъде насам беше, не помня. Знаеш какво? Пускам я, не ми се занимава. Ето ги кокошките! Айде, свободни сте! Отваряй вратичката. Штрак. Ама те как си знаят? Те моменталически. Моля си хвана кокошка, чакай! Или да си обърна една. Да. Не мога да си хвана обаче. Добре, знаеш какво? Ти ги пусни какво. Пиратки. Ще ги насочваш с пиратки ли? Уа, те са ме смъртни! Отядаш се Гокук. Кошче всъщност, защо? Да, защото взривих. И от експлозията то се обърна. Те кокошките ще атакуват училището обаче. Чакай. Сега по стълбите сигурно ще хванат да се катерят. Брат, те май влизат в общежитията. О, да. Не, ще качат в даскалото. Или? Да! Някой да, някой не. Ама гледай как? По една права линия. Обаче една се отдели. Да, видях. Тази е бунтар. Оп, накъде ще отидат? Сигурно към дирекцията. Всеки накъде те хване просто. Айде, този е фул шок. Да, общо взето всяка си хвана по нейн път. Защо бяга от кокошка? Кокошката я атакува, наполовината хелта е. Този е почти умрял! Той пич направо ще умре, бе, какво е станало? Ела бе, ще му взема парите! Стой! Човека, бе, не виждам, че... Гери как едно хелт се бори! Пред смърт! Значи разбрахме, че единственото нещо по-силно атакува в тази игра е кокошка. Да, вау, дори не може да изгори. Ти не пробва дали акулата може да бъде изгорена. Здравейте, приятели! Чакам нова мисия. Трябва да взем училищният автобус и да го хвърлим в езерото, което предният път търсихме 2 часа. И познай кой сега отново ще го търси 2 часа. Поне с автомобил. Да. Али автобус. Ще го намериш бързо. Плюс това камерата къде е, дига ли се? Точно пред тоя пич ще го открадна. Василе. Айде, чао. Как влезе от страната, където няма врата? Как ли? Еми аз съм магиосник. Добър. Ето насам беше, сигурен насам съм. Насам беше, насам, да, помня го. Натиснал съм ръчната. Не реагира. Наляво. Да те някъде наляво. Около къщата. Ето пред тебе, пред тебе, го хеп. Представяш ли си? Коментирам къде е, подминавам къде, го. Къде е то пред него? И после хората в коментарите. Ти нарочно го подмина. Така. Ама чакай, не искам аз с него. Какво стана? Чакай. Ох. Ох, че си пънах се. Сако те беше сгазил докато си паднал. Не мога да го блъсна. Можеш ли просто да е тежък? Сега го удря, а го вкарай вътре. Добре, хвърлям се с него.
помислих, че е заледено. Ама той си... седи запален! Чувам го как двигателът му работи. Добре, спря. Е, сега ще изгасне. Това е портал към друго измерение. Да, да, да. На бас, че се е респаунал в даскалото. Ми отиди да провериш. Всъщност той май се спална с мисията, така че може и да го няма. А, ето го бе! Те си купиха веднага нов. Не да. Е проблем. От общинските пари. То това ми изглежда като общинско училище. Така. Айде новата мисийка. И тя е... Просто това е най-лесното нещо, което съм виждал. Да хвърлим зубър. В басейна, не в това. Да, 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 басейна, в басейна. Фонтанчето. Ето го. Здравей, приятел, ти идваш с мен. Ела. Въй, обаче как го вързах за колема. Как има просто някакви рандом зубъри, които са в жълтичко да ти показва кое. А, да. Те са си ги набелязали всичките преди това. Казали са, тия ни взимат от стипендиите, хвърли ги в басейна. Ти стипендия? Пича хвърли акула в... Не за мене, бе! Басейна ми иска стипендия. За тия, че тия им взимат стипендиите. Кой не разбира? Така, акулата най-вероятно е умряла от глад. Няма я, добре. Еми, скачвам с тебе, айде. А! Гледай го зубъра! Е, виж, това е най-добрият начин да читнеш мисията. Пича остана сух и ти си изпълни мисията. Не, не, той няма да остане сух. Подпали го, подпали го. Добре, и така става. Направо вътре, кокошката го подгони. Той се удави. Не, не, виж. Кокошка го убива в басейна. Да. Да ти му полоса в негова посока да се опита да се спаси поне. Не. Ще го оставя да бъде изяден. Изклюван. Мале колко пачки има зубъра. Изклюван, не клюван. Да, да е. После защо ме е страх от кокошки? Ето заради так това. От кокошки. Представяш ли си да ме атакува кокошка и да ми направи той? Пич. По-скоро от петли. Хващаш я просто. А, хващаш я. Мене са ме нападали кокошки, нямам никакви проблеми с това, да фък. Така, следващата мисия е да спечелим двубой срещу атлет. Трябва ни нацепена батка. Няма ли да ти светнат нацепените батки? А, знам къде. На стадиона. Естествено. Можеш ли да читнеш и просто да го удариш с бухалка? Е, разбира се! Те са казали да спечеля битка! Не как да я спечеля! Е, добре, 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 добре. Моя този път да са искали да е честна, да разбирам, че... Да, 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 да. Проблема е, че май ще ме подгонят всички, ако почна да пие един. Ами, бухалка за всеки един. Ето, тука по попника. Що не отиде на някой, дето е изолиран? Добре, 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 добре. Не ме атакуват останалите, това е... Май другите nice. Не го харесват този. Мхм. Той дори не ме атакува, той се предаде! Ей! Леле, не, за малко, мале, за малко хоумрън! Съпротивлявай се, животно! Той не мисля, иска! Че... Не, мисля, че е ял много люто предния ден. Пахна се за стомаха даже. Easy win. Не му е... В интерес да се съпротивлява, искаше да спре болката. Знаеш какво? Сега ще направя точка, герай. Така. Пари топката първо. За това как му се викаше всъщност? Не знам, обаче... Не успях да хвърля, не ми даваше. Ау, ау. Беги, беги, беги! Пали се. А тя защо продължава да те гони? Това беше най-лошия вариант. Фъни бухалката и ги удари. Няма ще ме пребият! Оле, и даскава ме подгони. 3 hours later. Така... Ууу! Добре, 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 добре. Какво свети на там? А, къщата й показва тя. Добре, поне се съсетили. А, то пише в нейната къща, аз това чак сега го видях. Колко пъти ти казах, бе! Ама аз чурих защо го повтаряш. Добре, поне сега ще знам къде живее. Уау. Аз откраднах бъдещи тестове. Че тя даже си оставила вратата отворена. Да. За такива кълпазани като теб. И първите две стълби са бъгнати, вижте, мога се кача, ако не скоча. Девелоперите не са се сетили, че ще дават мисии и са забравили да опрацат. Ехе!
Не е лошо, не е лошо. Къде качвай се на втория етаж. Така, айде. Сега да си поправя двойката. И да я заличим. Гори ги! Нещо не, не няма. Можеш ли ги вземеш? Не. Можеш ли да... само с запалка? А това е запалката. Не, аз... другия преди. Добре, значи стой. Прой с пиратка. Чакай. Да. Да прави го. Давай, не. Не ми дава, не ми дава да рисувам! А! Даде ми тук. Еее, камерата пъгна. Какво ти има, бе, човек? Камерата пъгна. А, среден пръст. Това е среден пръст. Мисля, че някой му го е щупил на половина. Еми, какво да направя? Виж, ще оставя петна по земята. Нарисувай едни дарадонки на земята. Просто е готово. Точно, ето готово. Дарадонки. Стига го боядисва, тоя теста го подпали. Не знам как, но намери начин. Нямам... Нямам, доближи се още. Нямам пиратка! Ето! Подъгъл просто! А, ти не трябва просто да го спамиш с огън. И така свършва ден 3. През ден 4 ще ни се наложи... Трябва да хвърлим смърдливи бомбички в възрастните. Но... проблема е, че аз ги изхъбих. Хвърли на охраната. Еко, купинач. Да, то това е близо, бе. Аз си мисля, че е на майната си. Така, добри ден. Искам... две такива. Купи няколко. Да, и няколко такива. И заря. За какво ти е заря? И купи дом. Виж, монстре, аз съм... жрицата. Пича продава абсолютно... Искаш ли да те оцеля своята стрела? Ако си Купидон, не искам. Защо? Василе, моля ти се. Ще се влюбиш в първия човек, който видиш. Да, за тази работа не дей да ме оцеляваш, моля. Добре, ето това. А, сериозно ли ти се водиш за голям, бе? Да. Пича май е... не знам всъщност какво трябва да е. Инструктор по физкултура може би ама да това. О, нагадният готвач! Който преди не ми даде парите си. Искал си да го убереш? Еми, нещо такова май исках да направя, не помня. Значи, няма да ти плащам за смърдливото ядене. Аз не го оцелявам. Мисля, че вече никой няма да му плаща. Браво, Василе, хвърли си сам смърдливка отново. Еми, не ми излезе мерника. Готово. Задуших го. Но стана ми жал за този с зелената тениска. А, не, този сега ще излезе. Пребий го готвача, пребий го. Не може да излезе. Ой, ти изгуби. Здравей. А, той наистина не може да излезе. Да те оцеля ли? Да, набива една стрела в задника. Е, не мога отзад. В главата. Хедшот. Мале. А, добре, работи. Ай, от другата страна да е симетричен. Това е карма. Тук що ме заболя главата на абсолютно същото място, където го оцелих. Ааа! Човек... съзнанието си казва думата. Ужас, ужас, ама боли... буде направо, разбираш ли, в слепоочието. Ау, карма. Следващата ни задача... по колко мисли се на ден? Ще бъде 4 или 5. Следващата ни задача ще бъде... да свалим панталоните на директора. Това ще бъде интересно. Но сега си можел да сваляш панталони на рандом хора? Не, за първи път! Мислях си, че си има отделен бутон за това да свалиш панталоните на някой. Да видим. Дави докато не те гледа. Нищо снимам. Баба ми влезе, за да ми даде кифричка. Да, бъл ми баба. Да ти е сладка кифличката. Сега ли ще ядеш? Дай да свършим с клипа, после си изяш кифата, бе. Е, трябваше готово.
Къде ли е Диана? Ти да не я изяде на две хапки. Да. О, не. Ти че няма да се наслади на кифличката. Ще изгмучка и няма да... Да си спомни дори, че я ял. Така не се прави, Василе. Трябва да се наслаждаваш на храната, която ядеш. Аз се. И змей гаден. Така, добре, да продължим. Поне си изявах преди да му сваля панталоните. Това е една кифличка за извинение после. Няма кифличка за него. Като не ми извинява отсъствията, като ходим в 30 скотца... Не, не, българщи като... Така. Следва. А! Моля? Ще призоваваме дъжд. Пате, аз станах шаман. От ученик на шаман. Да. Охо, чакай, не, то това е извън даскалото. Добре, а ти откъде знаеш къде е този тотем? Свръхсила. Лошите момче да ми казват, не забрави. А те откъде знаят, че въобще има тотем, който призвава дъжд? Еми, лоши момче да са. Намик, намик. Ага. А, what? Да, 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 да. Изведнъж цяла празна къща само сто... О, качи се на втори... Охо! Да, да, качи да, чай да видя. Може да има гола вещица. Няма гола вещица. Мале, как си мечташе да има гола вещица? Така. Уга, буга! И завара. Даже и покрива. Да, вали в къщата даже. Такова. Уха. Деде! Майко мила! Сега дали ще има кули? Ами не знам. Това ма е края на играта. Буквално. Как се очаква да си изпълниш останалите мисии? Не знам. Чакай, я отиди да провериш дали има още, защото ако това е финалът, акшен. Не, не, има още. Виж, че ми дава стрелкара там. Да, не, то всъщност като дойде сега ще не трябва да прави. Ти си пута просто. Стане по една риба до училище. Рибно. Така. Сега ако бях... Чакай, чакай, чакай! Рибар Дай. Просто... Какво? Аз съм водният Батман. Не мога да... Това го къпни. Няма. Ето, ето, ето. Отпушиха шахтите и... А, добре. Готово. Ама хората не са мръднали. Мисля, че абсолютно никой не опука, че това се случи. Да, някои хора все още продължават. А, виж, не, нищо отбъгна вътре. Акула! Акула! Помага! Влязваме в даскалото. What? Дръж я тук, дръж я тук. А нека си седи, няма да я пипам. Или знаеш какво? Ще я вкарам в фонтана. Аби, чакай, мога да имаш мисия за акула сега. Е, във фонтана да е? Бре бе, остави я там за сега, виж, че си диша преспокойно на сушата, без да мърда. Трябва да му откарам колата на джанкярда с кран. Трябва да му я вдигнеш с крана, просто и да закараш на сметището. Не, аз ще я подкарам, но къде е то? Е въпроса. Дано ми светне. И не, не ми светка. Ама защо пише с кран? Не знам. Явно не сме експорнали мапа, колкото си мислим. Търси кран, не знам къде знам. Търси е джънкярд и кран. Ето насам не сме били чак толкова основно. Ето, ако видиш крана, значи под него ще е сметището, така че просто оглеждай се, би трябвало да е високо. Ето натам свети нещо. Е крана, бе. Ето го. Бе, стрелкички. Хубаво е да има стрелкички. Вече знаеш къде е моргата. Поне. Опалям. Аз малко го направих на опалям. Можеш ли да се въртнеш и да го фърлиш? Ами, чакай. Не май. Ноуп. Не. Еми ще следи тук, но мога да се опитам да я взривя. С пиратка няма да я взривиш. О! Вау. Вау. Помислих, че ще стане нещо всъщност. Яс. Еми. Айде, последна мисия за денят.
То ние на този човек му съсипахме живота. Мисля, че вече си му беше съсипан. Айде да прескочи стената, нали можеш? Питър Паркър не може да прескочи. А, да може. Здравейте, мацки! Яба, това кафе, бе. Бяч заплашва зубара. А, вау. Това е катерене тип GTA. Прав си. Уууу, айде научите да по физическо. Е, добре, точно, че купи още заря. Заря всъщност. Ето, заря нямах преди, имах само кракерчета. Да, да е добре, че купи заря последния път. Еее, не, прибери. Удри го. А, още една кола. О, е, има три акули, едната е в кухнята. Това е единственият начин да се отървеш от учител. Столовата. Защото ако се биеш... Завържи го за дърво. Май не мога. Неп. Ако ще го хвърна в ямата. Учителя, да, знам, там те спираше, те хващаше автоматично. Айде, лек полет. Адиос, амиго. Отдалеч искаш ли? Да виж колко да съм точен. Можеш да го отсееш отдалеч. Давай. Това не е бързо, той... че ще завие, бе. Ама, имаше момиче пред него, затова не го охвърлих. Ама, затова трябваше по-рано. А, той добре, че не го изтеля всъщност. Дай го тук снайп. Е, сега е на открито. Ще го изсамбули от 10 метра. Йоба! Леле! А, мисля, че с зарята можеш да убиеш някой автомобил, поне да го обърнеш. Ооо, гледай! Зубърът е изобретил машина на времето! Охо, следващия път ще има интересни работи. О, да. Хора, ако искате да гледате следващия епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не мислите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао. И до утре.